Stumble Guys. Така че абонирайте се, лайквайте и моля ви се, може да идвате да ми гледате стримовете в Twitch. Симеон _ Иванов _ 123. Стримвам на Fortnite и на Roblox главно. Така че да, елате, заповядайте и да гледате. Заедно с един друг стример, един приятел. Така че давайте. Опитваме се победа да направим. То ще за обикаля тръгна. Между другото купих си го това, не знам какво е. Но си го купих. Защото що не? Струваше ми се готино, просто... Това ме спаси! Това ме спаси! Буквално това ме спаси. Айде, няма да се изгаря с някой, няма да се гаря с някой. Футболистчето. Да трябва да го спектейтваме. То искам да сме на финала. Искам да сме на финала футболистчето. Добре, да, то с клон да идва. Да. Добре. Футболистчето, ето е пират. Няма да успея обаче. Не успя. Ясно да ми 31 човека. Видях празно място. Това до сега ми се беше случвало. О, това е с познаване, това е с познаване. Тук може да се прескачат през едно. Да, но аз няма да пътя. Футболистче, давай. Не, как ме избутаха? Не. Не. Добре, добре, добре. Футболисти класирани са. Кога файдани са футболистчето? Футболистчето. Да, то с кога файдна. Добре, добре. Сега се надявам всички да отпаднат. Така че, за да мога да спечеля. О, не, това го мраза много. Това толкова го мраза. Гъде измамник. Не, не. Само да не умирам. Не, не. Не, не успях.